Здравейте хора! Днес искам да споделя много важна информация с вас, а то е един пример за травматични свързвания в любовта. Това е един пример от многото, тъй като има и други, например жертва и насилник или друго казано жертва и нарцисист. Но днес ще погледнем нервен и избягващ. Както виждате на снимката, нервния казва: "Не ме оставяй. Това е единственият ми шанс за любов. Не искам да съм самотен." Постоянни съобщения. Изключителна ревност. Свръхбдителен, ниско самочувствие. Като нещата, които изборих преди малко, може да преобладават в по-голям или по-малък процент, но е факт, че те присъстват. Тези хора в повечето случаи, даже всички бих казала, преминават през депресивни периоди. Тук има много голямо ниско самочувствие, което е породено от негативни мисли и от стари травми, които също могат да бъдат и от тинейджърството, и от предна стара връзка, когато на човек, примерно, му е натяквано, че не е достатъчно добър. Но това може да бъде изчистено до някаква степен, може пък да бъде и в много голям процент. Нека да видим сега и при избягващия. Чувствам се в капан. Мога да намеря някой по-добър. Не иска да бъде контролиран този човек също. Страх има от показване на чувства. Чувствителен към критика. Бяга, когато стане твърде много често и без причина, без обяснение. Или пък намира причини да напусне. Или само той си ги знае, или ги споделя, но в повечето случаи не ги казва. Сега, това е когато съответно избягващия е преживял травми, които имат проблем с твърде голямото контролиране. Нека обаче, освен предни връзки и взаимоотношения, да разгледаме на първо место детството. Ще започнем с нервния. Детството му е било нестабилно и ненадежно. Родители небрежни, обидчиви или друго казано. Говорим отново за несигурност. Това също може да се изрази и в една раздяла между двамата родители и да рефлектира по този начин на детето, че да усеща несигурност. Или когато единият родител не се е справил достатъчно добре и детето не се е чувствало, дори в даден момент в една ситуация да е било, то усеща несигурност. Но като цяло това се е повтаряло и е било в много голям мащаб, когато родителите са разделени. Избягващия. Детство. Той е бил принуден да постави нуждите на родителите пред собствените си. Тези родители са контролиращи и критични. Страх от показване на чувства. Както казах, това може да преобладава в по-малък, в по-голям процент, но със сигурност го има. Когато има много строгост, много дисциплина и когато самото дете не може да изрази до такава степен, до каквато на него му се иска, неговите нужди, неговите желания, и е трябвало да помага също твърде много на родителите си, когато е започнал също от много рано да поема отговорност. Това, което искам да ви кажа, ако има хора от вас, които се чудат защо ми се случва това, какво се случва, защо се получава по този начин, или са наранени от предна връзка, или се страхуват за в бъдеще да не се повтори същото нещо. Ето заради това споделям с вас това видео. Тук става въпрос върху работата със себе си. Когато човек работи с неговата собствена енергия, с любовта, цененето на себе си, с изразяването на нуждите и емоциите, или друго казано да обърнем наобратно енергията, всичко, което изброих, да кажем, ще вземем пример от нервния. Това не му е последния шанс за любов. Това е всъщност несигурността в теб. И става чрез афирмации, утвърждения. По този начин аз също работя с хората в Хексеяна, лунната терапия, която предлагам. Не само таро картите, те са уникални. Те дават ангелски напътствия, насоки, но там най-важното е разбирането за живота. След това с лунната терапия ние обработваме точно такъв тип травми, така че човек да тръгне по правилния път, в правилната насока и да има едни по-здравословни и щастливи отношения. Защото
Ние, когато в любов се съберем в съюз, има два варианта: да учим или чрез любов, или чрез болка. И още нещо много важно: децата, които оставяме на тази земя, децата, които излизат от нашите любовни взаимоотношения, те са бъдещето и резултата на това какъв е нашия свят. Точно заради това направих това видео, за да мога да ви споделя. Работете със себе си. Също искам да ви препоръчам и една книга, която е на Луис Хей, казва се "Излекувай живота си", както имам и медитации в YouTube, медитация спокойствие и така нататък. Ще оставя линкове в описанието. Благодаря ви много за вниманието. Надявам се да ви е била тази информация полезна. Бъдете живи и здрави!